загубихте срещата от пряк конкурент за оставане в групата, така да го кажа. Коментара ви за срещата. Еми, коментара ми за срещата. Отново стартираме матча неконцентрирани. Втората минута получаваме гол и този гол реши матча. Като че ли липсаха положение и от двата отбора за пред гола? Къде го, на кого го давате това? Еми, явно липсата на точки, липсата на победи се отразява и на двата отбора. Грозен матч, един отборства, брак и така. Макар че с началото на полусезона, всяка точка за вашия отбор ще е важна. Как ще мотивирате играчите и какво по тук нататък? Еми, те сами трябва да се мотивират в принцип. Ще е срамна работа да сте футболисти, имена им и в отбора да... Срамно да се борим да не изпаднем.